тук си подведе доста дълга топката. Бързо се прегрупират футболистите на Милен Радоканов. Това е също нещо ново, което забелязваме, откакто младият наставник по отбора. Маркиньос. Добре си пое топката Маркиньос и какъв гол на Маркос Маркиньос! 54-та минута на двобоя. Маркиньос открива резултата с рядко срещан гол от нулев ъгъл, бих казал. Никой не очакваше като че ли Маркиньос да бие в вратата, а той потърси директен удар и успя. Маркиньос побежда в резултата в тази 54-та минута. Райс Боли се радва. Радост и в щаба на червените. Лучини като че ли се подведе по това, че Маркиньос ще центрира, но бразилецът избра друго решение. Нека да видим още веднъж как топката облиза левия стълб и след това се приземи в мрежата на Флориан Лучини. Много красив гол на Маркос Маркиньос, с който той открива резултата в този двубой. Още веднъж да се насладим на това попадение. Рядко виждаме подобни голове в не само българското първенство, но и в футбола. Виждате как Лучини се бе приготвил да парира центрирането, но се получи нещо съвсем друго. И така Маркиньос извежда ЦСКА напред в резултата.